В това видео ще решим няколко квадратни уравнения, които имат специален вид. Ето за какво говоря. Нека е дадено уравнението 4х плюс 1 цялото на степен 2 минус 8 равно на 0. Въз основа на всичко, което сме правили досега, може да се изкушиш да разкриеш скобите, като използваш, например, формулата за съкратено умножение за сбор, повдигнат на втора степен. После да извадиш 8 и полученият израз в лявата страна на уравнението да опиташ да разложиш по подходящ начин на множители. Така ще стигнеш до уравнение от вида х минус някакво число, например да го значим с а, по х минус някакво друго число, например б, равно на 0. И тогава решението може да продължи, като се сетиш, че произведение на два множителя е 0, само ако поне един от множителите е 0. Така ще стигнеш до намирането на стойностите на х, които са решения на даденото уравнение. Сега ще решим уравнението по различен начин, като използваме друга техника. Огледай вида на израза в лявата страна. Какво би се получило, ако прибавим 8 към двете страни на равенството? Плюс 8 в лявата страна и плюс 8 в дясната страна. Минус 8 и плюс 8 тук в ляво, разбира се, ще се унищожат. Тогава в лявата страна ще остане 4х плюс 1 цялото на степен 2. А в дясната страна на уравнението ще се получи числото 8, защото 0 плюс 8 е 8. Сега може да коренуваме двете страни на полученото уравнение. Няма да стигнем до необходимостта от разлагане на множители. Когато коренуваш, само трябва да внимаваш да не изпуснеш някои корени. Често се прави грешка и се записва, че 4х плюс 1 е равно на корен от 8. Но ако повдигнеш минус корен от 8 на втора степен, също ще получиш 8. Така че вярното уравнение, което трябва да се получи след коренуване, е 4х плюс 1 е равно на плюс минус корен от 8. Спомни си, че като работим с квадратни корени, се стремим числото под знака за корен да разложим на множители, измежду които търсим точни квадрати. Затова числото 8 може да запишем като 4 по 2, но корен квадратен от 4 по 2 е всъщност корен от 4 по корен от 2. И така получаваме уравнението. 4х плюс 1 е равно на плюс минус 2 по корен от 2. Откъде дойде числото 2? Корен от 4 е 2. Ако този запис на знаците плюс минус един под друг те притеснява, може да запишем двете уравнения, които сега са обединени в едно. Всъщност, тук са записани следните две уравнения. 4х плюс 1 е равно на 2 корен от 2 и другото уравнение е 4х плюс 1 е равно на минус 2 по корен от 2. Да ги решим. От тук 4 по х ще бъде равно на 2 по корен от 2 минус 1 и сега когато разделим над 4 двете страни на уравнението, ще се получи за първия корен х 1, че е равен на 2 по корен от 2 минус 1 върху 4. Сега второто уравнение. 4 по х ще бъде равно на минус 2 корен от 2 минус 1 и следователно само х, т.е. това е втория корен на уравнението х 2, ще бъде равен на минус 2 по корен от 2 минус 1 върху 4, когато разделим двете страни на уравнението на 4. Може, разбира се, с приближение да намериш тези числа като стойности чрез калкулатор, но това сега не е задължително, затова ще ги оставим записани в този вид. Да заместим в условието с едно от получените числа, за да се убедиш, че макар и сложно изглеждащо, това число е корен на даденото уравнение. Нека, например, да заместим с стойността, която получихме за х 1. Какво ще се получи? 4 по. Сега на мястото на х поставяме получения израз 2 по корен от 2 минус 1 върху 4.
След което приписваме останалата част на уравнението. Плюс 1, това цялото на степен 2 и минус 8. Въпросът е, вярно ли е, че този числов израз е 0? Да преобразуваме. 4 с 4 съкращаваме, минус 1 с плюс 1 се унищожават и така тук в скобите остана само 2 по корен от 2. И то, разбира се, продължава да е повдигнато на втора степен. Минус 8 равно ли е на 0? За да повдигнем произведението 2 по корен от 2 на степен 2, трябва всеки един от тези множители да повдигнем на втора степен. Тогава тук се получава така. 2 на степен 2, което е 4, по корен от 2 на степен 2, което пък е 2, минус 8 равно ли е на 0? Разбира се, че да. 4 по 2 е 8, 8 минус 8 наистина е 0. Съвсем аналогично ще получим вярно числово равенство, ако заместим на мястото на хикс в даденото уравнение с числото, което се получи за хикс 2, т.е. за другия корен на уравнението. Препоръчвам ти да заместиш самостоятелно и да се убедиш в това. Да решим още една задача от този тип. Хикс на степен 2 минус 10 хикс плюс 25 е равно на 9. Ако се вгледаш добре в израза, който е записан в лявата страна на това уравнение, ще забележиш, че той всъщност представлява една от формулите за съкратено умножение и може да се запише във вида хикс минус 5 цялото на степен 2, а в дясната страна, разбира се, продължава да стои числото 9. Така уравнението доби вид същия като вида на уравнението от първата задача, а именно в лявата страна на уравнението стои израз повдигнат на втора степен. Всъщност, всяко квадратно уравнение може да се представи в вида някакъв точен квадрат, равен на съответното число. На тази идея, между другото, почива и извличането на самата формула за корените на квадратно уравнение, с която формула предстои да се запознаеш. Сега, като коренуваме двете страни на това уравнение, ще получим хикс минус 5 е равно на плюс или минус корен от 9. Корен от 9 обаче е 3. Прибавяме 5 към двете страни на това уравнение и така ще се получи хикс е равно на 5 плюс минус 3. От тук всъщност ние ще получим двата корена на даденото уравнение. Хикс 1 ще получим, когато вземем под внимание знака плюс и така хикс 1 е равно на 8, защото 5 плюс 3 е 8. Хикс 2 ще се получи, когато вземем под внимание знака минус. И така хикс 2 ще бъде 2, защото 5 минус 3 е 2. Намерихме корените на даденото квадратно уравнение. Да видим какво би се получило, ако извадим 9 от двете страни на уравнението от условието. Нека да го припиша ето тук. Хикс на 2 минус 10 хикс плюс 25 равно на 9. Всъщност, да извадя 9 от двете страни на това уравнение означава в дясно да остане 0, а в ляво да се получи хикс на 2 минус 10 хикс плюс 25 минус 9 е плюс 16 и равно на 0. Получихме един квадратен тричлен в лявата страна и така зададена задачата, решението и вече трябва да продължи с разлагането на израза от лявата страна на множители. За целта трябва да намерим две числа А и Б, които да изпълняват следните две условия. Произведението им да бъде числото, което стои като свободен член в уравнението 16, а сборът им да бъде числото, което е коефициент пред първата степен на неизвестното хикс, т.е. числото минус 10. Като помислиш малко, бързо ще стигнеш до вярната двойка числа – минус 8 и минус 2. Тогава този квадратен тричлен в разложен вид ще изглежда така – хикс минус 8 по хикс минус 2 равно на 0. Кога произведението на два множителя е 0? Когато поне един от множителите е 0. Така че
хикс минус 8 трябва да бъде 0 или хикс минус 2 трябва да е 0. От първото условие ще получим първия корен хикс 1 на даденото уравнение. И така хикс 1 ще бъде равно на 8, а от второто условие ще получим хикс 2, т.е. втория корен на даденото уравнение. Хикс 2 ще бъде равно на 2. Ето, решихме задачата по още един начин. Това е забавното на алгебрата. Можеш да правиш неща по два напълно различни начина, но ако работиш като използваш добре познатите ти правила, ще получаваш един и същ резултат като отговор. По един от начините ще стигнеш по-бързо до отговора, по друг по-бавно и с повече изчисления или съобразявания. Например, тук за тази задача, ако се сетиш да тръгнеш да решаваш чрез коренуване, няма да се налага да съобразяваш кои са тези две числа, за които произведението им да е 16, а сборът им да е числото минус 10. Нека решим още една задача, за да затвърдиш и усвоиш добре схемата на работа в такива ситуации. Хикс на степен 2 плюс 18 хикс плюс 81 равно на 1. Първата стъпка е да разпознаеш вида на уравнението. В лявата страна стои точен квадрат. Хикс плюс 9 цялото на степен 2. И това е равно на 1. Сега да коренуваме двете страни и така хикс плюс 9 ще остане на първа степен в лявата страна и то ще бъде равно на плюс минус корен от 1, но корен от 1 е 1. И така се получават двете уравнения. Хикс плюс 9 е равно на 1 и хикс плюс 9 е равно на минус 1. Да ги решим. От първото уравнение ще получим и първия корен на даденото квадратно уравнение. Хикс 1 е равно на минус 8. От второто уравнение ще получим втория корен. Хикс 2 е равно на минус 10. Още веднъж можеше да го решиш по традиционния начин. Да видим. Можеше да извадиш едно от двете страни на уравнението и тогава то щеше да добие вида хикс на степен 2 плюс 18 хикс плюс 80 е равно на 0. Сега идва ред на това да се сетиш кои са тези две числа, които като ги умножиш ще получиш 80, а като ги събереш ще получиш 18. Това са числата 8 и 10. Тогава този квадратен тричлен, който стои в лявата страна на уравнението, може да бъде записан във вида хикс плюс 8 по хикс плюс 10 и това ще бъде равно на 0. Как продължава решаването на подобен тип уравнения? Поне един от множителите сега трябва да разгледаме възможността да бъде 0. И така, първият множител хикс плюс 8 трябва да е равен на 0 или вторият множител хикс плюс 10 трябва да бъде равен на 0. От първото уравнение ще получим хикс 1 е равно на минус 8, от второто уравнение хикс 2 е равно на минус 10. Ето, че получихме отново същите корени, както в първият метод за решаване. Това, което ти представих тук като техника за решаване на квадратни уравнения е полезно. Не го забравяй и го използвай винаги, когато имаш да решаваш уравнение от този тип.